Айде сега да... Да се помолиме. Айде да се помолиме. Господи, ние ти благодариме сега за тези сърца, които, Боже мой, споделихме Твоето Слово. И те с цяло сърце вярват, че Ти си Господ. И след като те вярват с цяло сърце, нищо не им пречи, Господи, да вземат водно кръщение. И ние днес казваме, нека силата на Бога да дойде във вашия живот, за да крачите напред и никога да не се връщате назад. Бъдете силни и храбри. Силни, храбри жени, силни, храбри мъже. Мъже на Господа, жени на Бога, които ще прославят Господното име, които ще хвалят и величаят Господното име. Облечете се с Божието всеоръжие, за да може да стоите срещу хитростите на врага, за да бъдете победители. Защото Писанието казва, онзи, който е във вас, е по-силен от този, който е в света. Амин. Така, искам сега сестрите, които са взели водно кръщение, и братите, които са взели водно кръщение, знаете, вие правите кордона, за да дадем водно кръщение.